прочие търси. Няма бъде. Кога ще се върне да не ви безпокои излишно? Не знам. Приблизително по кое време го очаквате? Може би 6-7. 6-7? Да. Време ще е свободен. Има 3 деца. Това е мъжът ти, който остави 3 деца. Това е твоим съпруг. Има 3 деца. Вие кога сте? Аз съм бившата му жена. От скутере. Е, това е твой мъж, не? Това е съпругия. Ето го. Погледни го. Където застави 30 деца, нито ДНК иска да направи, нито сутинка не е дал за тези деца. 8 години той не ги потърси. 8 години за тази той история. Не ги потърси тези деца. Погледни го. Това са неговите деца. Погледни, гледай. Погледни го. Виждам, че имате дете, предполагам от Стефан. Да. Ето. Знаете ли, че той има и 3 други деца от тази жена, не? Да, това са неговите деца, които той се отрече от тях. Но нека да направим важното уточнение, че той не ги е припознал. Той не ги е припознал. Това е твърдение на майката. Да. Той от Неделино, ле? Да, от Неделино. А, така. И аз съм, моята майка и тя от Неделино. Можем... Вижте сега, виж, аз нямам нищо против. Да, и аз също нямам нищо против. Майка му сега ще дойде. Тя бяга по буковите, майка му. Майка му бяга по буковите. Може един ден... Двете жени се видяха виж, пред Бога и майка ти избяга. Ти е живо и здраво детенцето. Здрави да ти дава на Господ на тебе и на детенцето. Но можеш да попиташ цяла неделя, когато идиш там. Попитай за Танаска Йотова, колкото не го познават неделя, толкова и мен го познават неделя. Във вашия случай спрямо вас, Стефан проявява ли се като грижовен баща? Ами, да. Попитай за мене. Атанаска, която е пред вас, казва, че той отказал да поема отговорност. Бил е категоричен, че иска да имат деца, били са желани, чакани. Той не е поел своята отговорност. Абдикирал е. Дори близнаците, които са на 6 години, никога не ги е виждал. Да, да, ясно е, че не знаете. Не искам дори да оставате с погрешно впечатление, че имаме някакъв упрек или претенции към вас. Просто така и така се заговорихме и да изясним ситуацията. Разстроихте се. Бащата се казва Танас Готч. Кое точно ви разстроих? Аз това не звучах. Че има 3 деца. Знаеш, че аз няма с какво си нахрана децата. Молих му се да ми изпрати храна. Той нещо ми каза. Като поразнята наша му отвора банкова сметка, когато той каквото иска да прави с парите си. Трите дечица са с телкови решения, имат умствена изостаналост, проблеми с говора. Майката няма средства да се грижи за тях. Аз съм съвестна, защото той ми беше първи и последния мъж. Той бяга от отговорност, аз не бягам. Аз стоя и си гледам само самичка трите деца. Надежда, знаеш какво ми вика? Да, трите деца, ето кръст Божи, съвестта ми е чист. Съвестта ме, че аз бях 10 години. Атанаска казва, че той е единственият мъж в живота. В живота мъже и други съм нямала. Сега съм готова да ида да се взема децата и да направим ДНК. Аз не бях. Познавате ли го Стефан в тази светлина, в която Атанаска го описва? Аз не бягам от отговорност. Аз гледам 3 болни деца с тежко умствена изостаналост. Дете с детска парализа, с аутизъм, с тежко умствена изостаналост. Най-скво е да нямаш кисело мляко и бисквитите си нахраниш детето. Молих ми се, като куче му се молих. Цяло неделено ми помогна. Знаеш колко пъти ми спираха тока? Знаеш ли колко пъти ми спираха заради твоя мъж тока? Колко пъти му се молих той да купи, да даде пари за папирса и за храна? Поискахте Атанаска да ви даде снимките, които Стефан държи децата си. Какво смятате да направите с тях? Нещо да говоря с него и с майка му. Ето това нещо просто... Вземи ги всичките. Ми идва като гръм от ясно небе. Разбирате ли вие да сте на моето място? Всичките ги вземи. Ако знаехте този факт, отношенията ви с Стефан щяха ли да бъдат по-различни? Щяхте ли да се решите да имате дете от него? Не. Категоричен сте не? Да, не. Много или щях да го гледам сама.